Здравейте от мен, казвам се Николай Капитанов. И днеска видеото искам да поговоря малко защо е хубаво да вземеш решение, което знаеш, че ще изпълняваш независимо от изкушенията, които са около теб, от хората около теб, които ще ти казват вземи си и така. Моето приключение с сладкото. Сега, когато съм се подавал на изкушение от приятели, близки и са ми казвали вземи си, много е хубаво. И аз се съм опитвал и се съм продължавал да ям сладко и се съм си казвал, че се отказвам. Но и така, никога не се е случва това да се откажа. Сега съм си казал, че никога няма да се изкуша вече. Да, изкушавам се понякога. Нали знаете как е? Винаги има възходи и падения. Но иначе, ако знаеш, че има една сила, която да ти помага във всичко. Не само на мен, но и на всички останали. Тая сила е навсякъде с нас. И тя винаги ни помага за наше, разбира се, благо. Но ние не я разбираме. И така. Но иначе, ако имаш вяра, че тази сила е тук за да ти помогне и не се откажеш по пътя, защото казва сега, добре е, хубаво. Един ден ще хапна, друг ден после няма да хапна, после няма да хапвам въобще. Но иначе все така се лъжих и аз. Един път само си давах да хапна сладко и после отиде коня в реката, както казват. Хубав ден от мен и до скоро!